Аз съм Крафтер и в момента двамата с Сиско играем Speedrunners. Да. Да, знаете хора, пълен нуб съм в тая игра. Ай! Аре бе. Аз малко ще го пускам. Можеше сега да дадеш, да кликнеш C. Вече не. Имаше някакви коментари на предишния клип. Той брат ли ти? Предположение, че казвам, че ми е брат. Пустола бе. Как ми засича? О, че аз къде хода? За оправдание. Ама чакай, макар да отиваш. Как го направи? Аре бе! Да, хора, малко ще се позабавим. Ама кликай ги едновременно бутоните, а не... Аре бе, баси габито. Не дай да спираш да кликаш бутона. Много си лесен. Ама... Кликни се! Ай! Контрол. Ама докато бяга... Айде! Добре, дай сега с контрол ще забързаш. Уху! Фак, сериозно, сериозно! Сериозно ли ти? Сериозно ли ти ме победи? Пък. Имаш С. С. Може да си го използваш. Пак ли? Аре бе! Да, хора, както виждате, аз много да скучам. Както видите, аз се давам с контрол тича и кликай стрелка надолу на етерия. А мен ми е неудобно на всичкото отгоре. Представи си, ако ми е удобно, ако... Те си може да ги прескачаш. Сега ти може да ми ги слагаш. С бутон C. Блокираме! Блокира ми куката. Как твоите кутии са по-добри от моята кука? Имаш с контрол да тичаш. Кликни контрол. Не, той ще ме бие, хора. Искам да ви кажа, че моето Speedrunners е купена, но в момента съм на некупената версия заради него. Той може и той да си я купи скоро. Айде да Ако има твоя късмет. Ай, стига, сериозно не мога почва да си тренира. Една победа. Ай, може да ги взимаш те. Ти ще се научиш постепенно да играеш. Кука. Си.
Аз му подсказвам, нали, за да се учиш, защото той... Да, само сега се покача. Може ли прескачаш? По-добър си от преди малко. О, фак! Връзките няма ли да си върже? Без жестове. Моля, започнах. Току-що. Дали тук. Тук за начинаещи е тук, а за прота е отгоре. Бос, бъгаме. Тоест, басим. Не, аз сериозно. Аз попра, защото те минат кратки. Уху, бургията. Пак, това почва тренировки, а прави. Обувките няма да се върже най-накрая. Че ако може няма да е лошо да загрееш малко, да понаучиш. Добре. Ох, тъй като гледам, имаш кукъл. Давай. Беше много далеч. Давай. Имаш спид. Ти виждаш ли като имаш нещо? Не. Ето тук горе гледаш. Виж. Унищожи ръката. Почнахме ли? О, благодаря. Ти нали знаеш, че можеш да се дърпаш с кухата, само като има бяло отгоре. И аз ще гледам в неговия монитор как играе. Я ти гледай в моя. Добре хора. Свършихме. Да и така хора, това ще е от този клип. Надявам се ви е харесал. Аз бях KartaRazG и той иска да ме бие, бе. Ти ще ме биеш. Тъй ли? Ти са няма да ме биеш. Аз ти са давам, нали знаеш? Добре. И това беше хора. Да, абонирайте се за мен, ще има линк за него. За мен ще се абонирайте. За мен ще се абонирайте. Да, ще има линк за неговия канал в описанието. И не дейте да... Не дейте да питате дали ми е брат, защото той ми е брат. Ти сега ще видиш, аз съм нищо да направя. Той ми би! Ти да не повярваш. Ти да повярваш. Аз ще повярвам, но я. Да, абонирайте се за нас. Ще има линк и по-точно за мен и за него. И леко да ми бръгнеш в окото него. Да, аз бях KartaRazG, с мен беше изкопро. Ще има... БГ. Не го забравяй. Ще има линкове за канала. Ще има линк за канала в описанието. Не знам за 100 път го казвам. Добре, аз бях KartaRazG, с мен беше изкопро. Абонирайте се, харесвайте клипа. Прибавете моите банички, моите приятели, моите хора, които не гледахте. Абонирайте се и
Бай!